Госпожо, как се казвате ви? Евгения Любенова Михайлова, от село Трънчовица. Да. Кога ви преглеждах тука? Ами, преди една година. Преди една година. Какво открихме? Ами, щитовидната жлеза беше зле. Да. Имах камъни в злъчката. Да. Черният дроб беше увреден. Така. Шипове. Да. Значи почнахме, направихме процедурата с, за злъчката, да. Първия път излязоха много камъни, след това направих още един път с половин прочистване, след 20 дена направих цялото прочистване и се чувствам великолепно. Имахте киселини? Имах киселини, да. Киселините изчезнаха и язвата не ме безпокои и чувствам една голяма лекота. Язвата не те е безпокои след процедурата, да, за злъчката? Да, след прочистването, явно, че от камъните, да, камъните е било, да. На много хора не могат да го обяснят това, че... Точно от него е. Аз съм се убедила напълно и съм много доволна. Чувства се с голяма енергия. Просто великолепно. Великолепно е чувството. Имахте шипове? Да, имах шипове. Врата беше свана? Врата ми беше сфланат, ръката ме болеше, отзад гърба ме болеше. След процедурата всичко чумя. Чувстваш се леко. Няма да пука, няма да... Да. Беше много хубаво. Доволна съм от цялото лечение и защитовидната жлеза. Да. И изобщо билките много лекуват. Много. Много съм доволна.